Мако! Здравейте на всички, аз съм много тънкси. Добре дошли в Бургас, уважаеми зрители. Днес пътуваме за Бургас, защото Gplay TV Gaming уикенда в Фора центъра в Бургас започва утре. А вие сега ще видите как стигнахме до тук. Какво се добро утро, мен? Ах, значи, какво става? Къде си? Отле, тръгнали сме някъде? Влади, разбрах, че първа пролет става. Така излежа, пролетно излежа. Сняг имаме. Първа пролет, 20 см сняг. Вместо баски аз съм с големи здрави бутуши. Взели сме лопатите и идваме на плажа да стоим снежни човеци. Не, абсолютно. А къде отива? Също знам. Кой плаж? Къде? Не знам. Не знам на кой плаж, ама разбрах, че на някъде. Добре, няма ще видим на къде отиваме. Ще гледаме карта и... И ще се включим пак да ви информираме какво става. Какво че какво става? Не знам какво се продължава да не знаме къде отиваме. Аз съм взимал да празнуваме първо пролет, братле. И то гледай какво става. Гледай каква приятна първа пролет тук. Засипани пролетта. Аз съм си грейката. Ама май сме вземали няколко апрески шуби. Защото скандал е пълен. Така че, оп, коца. Какво става, бе? Жава нещо. Ще празнуваме ли първа пролет или не? Е, как бе? Аз съм с най-голямата си тежка екипировка. Готови сме с тежка екипировка за първа пролет да празнуваме. Не знаеш какъв е тоя бустан, бе? Не знам, изглежда и познатва жилто. Всяк съм се ползвал в него вече. Много съмнител на тази история, бе. Чакай, какво гледам иска да кажа, ех, майко. Някакъв такъв, да, все едно, ех, майко, все едно е някакъв, ех, майко, буст, да, такъв. Отдалече нещо ти подсказва, нещо ти говори. Тоя буст. А тук е една пролетна приказка. Просто. Ех, майко. Вижте тук колко е. Тук е една пролетна приказка, уважаеми зрители. Чакай, сега да видим. Какво става тук? То буст вече се отваря, бе, тача. Та работа не е добре. Какво става тук? Какво става тук? Абе, къде отиваме? Чакайте сега. Види, къде отиваме? Да празнуваме първо пролет ли, види? А не е ли много снежно, бе, бе? Утре ли е първо пролет? Ей, гледайте един пролетен снегорин. Значи, до сега спах като малка крава. Прави също. Верно ли? Абсолютно. Ама как точно спах? Това толкова пролетно време. Ма да видиш. Да покажем на хората как спах. Е, така спах и аз. А това е защото пролетни птички, то те блъскате един лед в лицето. Супер готино. Обаче, знаете ли какво? Ние сме в Пловдив вече. И гледайте как ни посрещат в Пловдив. Много! Ево пиксела! Какво стана там? Чакай, я сега ще направя мявка баца. Чакай малко да влогнаме тук от Пловдив. О, его Зойо! Здравейте, машинки! Его и Вълчо! Как сме? Гладни! И аз хапнам в това. Тук трябва ли тук да хапвам? Носа ви баница, домашна от провинция. Ееее, майко! И така, след като видяхте нашето кратко пътешествие, аз спах като малко крава. Тук Адел почва да ми пее, а аз тръгвам към разходка. Дайте да я видим. Та морска градина, тоя Фора център, трябва да се изгради сцена. Трябва да се случат супер сцепени заради мега машините, които ще дойдат на Gplay TV Gaming уикенда в Бургас, майка. Хващаме камерата и тръгвам. Вижте сега какво става тук. Първо искам да ви покажа. Това са моите неща, нали? Това е ясно. Вижте какво става. И какво става, бе, приятел? Какво става? Зверини е тук, машини! Виждате ли морето? Морето е там. Добре. Искам да ви покажа пейката на баба ти Елена. Така сме. Вижте каква девойка има тук. Мале, много е приятно Флората. Много е приятна машини и като се има предвид, че ще
препълниме с гейминг и с супер готини хора като вас, които ще дойдат тук да се забавляват и да се кефят на мега яките неща, които сме ви подготвили. Просто нямам търпение. Виждам колегите, които малко по малко пренасят някакви работи, почва да се сглобяват нещата, да се нареждат. Вижте какво става. Вижте за какво става въпрос. Тук почва да се разпределят работите. Всеки си е хванал по нещо. И нещата се случват. Майко! Ето и Дон Прасели. Как сме, брато? Много се радвам те вида. Добре, добре. Така, вижте как изглеждат нещата тук, машини. Всичко е много в начален стадий и аз искам да направя вас свидетели на това как се случва магията. Как се случват нещата, за да можем да доведем това нещо до финалния стадий, който вие сте свикнали да го виждате. Ето го. Зинга се шиста е тук, изобщо тук имаме камери за 2 лева. И така. Лудницата е пълна. Леле. Тук те първа цял ден днеска. Вижте колко яки. О, това е много сцепено. Това са кадри от... То виждали ли сте от това момче? Това са кадри от предишните събития машини, от които по един или друг начин и вие сте били част. Вижте колко яко. Майко. Уникално. Уникални картинки, между другото. Та идея е страхотна. Добре. Много съм хайпнат. Ще отидем ли до плажа? Ще видим ли плажа? Ще отидем ли до плажа със сигурност. Чакайте да видим от другата страна какво се случва, защото хайпа е истински. Вижте го този яр. Той е супер. Той е част от цялата... Той е част от цялата атмосфера тук, този звяр. И утре вие ще го видите. И вие ще го погалите. Нали знаете? Добре. Чакайте да видим сега тук какво става. Тук също ще се подготвят някакви лудници. Его гатачето. Тук ще се рейсва машини. Mortal Kombat фифичка. Горе между другото ще се случва продукцията, т.е. отгоре ще ни разпределят интернета. Ама дайте да отидем до плажа, бе, батин. Дошли сме в Бургас и няма да отидем до плажа. Там са... майко! Море посред зима, уважаеми зрители. А всъщност е първа пролет. Обаче е много яко. Наистина е много яко, защото аз съм от София, вие знаете, и не съм чувствал морето през по-студените сезони. Вижте Кея къде е, между другото, възнамерявам до вечера, чакайте да го зумнем малко. Възнамерявам до вечера да отида до там и да се разхода. Но тук вижте колко са яки вълните. Просто уникално. Мисля, че е време да направим някакво slow motion и някакво hyper lab в видео, което ще мушна някъде после. Но искам да ви кажа, че съм изключително хайпнат машини и преди да започна с каквото и да е било, искам да ви благодаря изключително много, че сте част от този влог. Искам да ви кажа, че емоцията наречена Gaming Weekend в Бургас е супер силна за мен и нямам търпение да дойде утрешния ден, за да се забъркаме тежко, да се видя с вас, да почувстваме гейминг емоцията в гейминг столицата на морето, която ще е утре Бургас, разбира се. Много е яко, много се нацепвам, нямам търпение, спах супер много по време на пътя и сега нямам търпение да почваме да правим лудниците, защото Gplay TV Gaming Weekend предстои утре, майка. Значи, машини, намираме се пред хобитовата къща Бургас. Вижте колко е степен, в смисъл... Майко, тук ако бях хобит, ще да влезне като малка крава. Майко, тук имаме някакъв фин дъждец, който ме пренася, все едно съм при кралицата, баца. Обаче не съм при кралицата, съм във фората в град Бургас. И ще ви покажа, вижте тази елегантна, вижте какъв дизайн има тази сграда, такъв един... Обо, кръгъл. Тук, уважаеми зрители, ще бъде... Извинявам се, ако някой му се е щупило лопето. Тук, уважаеми зрители, ще бъде VR мястото. Вижте какво става тук. Цък. Хирото е откраднал вайва. Тръгва си тайно. Тук ще бъдат разпределени 4 VR-а. 2 вайва и 2 Oculus-а. За да може вие да играете
мега сцепената игричка едно в едно. И между другото направим силно впечатление, че нямаше много хора записани на едно в едно турнира по VR играта, само изпускате. Аз само това мога да кажа. В смисъл, за мен VR е толкова приятен и толкова готин, а има супер много хора, които изобщо не са играли, вие може да ги сцепите и да спечелите награди. Наистина се чуда защо толкова малко хора са записани. Но това си е ваш избор, машини. Ето го, Voxy, той ще е тука, ще го видите. Ако имате някакъв проблем с VR, той ще ви помогне. Така че пръсването е скандал. Аз отивам на оная щипка да си закача майка. Машини, приготовленията вървят. Както виждате тук, PlayStation зоната е почти готова. Искам да ви покажа и другите неща, защото искам да сте част от емоцията, за да разберете как се строи цялото събитие, как се случат нещата. Его се шиста. Вижте тук какво става. Там е VR-а. Показах ви по-рано VR-а. Там в тази зала е VR-а. Чакайте да видим сега тук какво става. Тук всичко между другото е супер стъклено и всичко се вижда навсякъде. Гледайте какво става. Така, тук са компютрите. Тук вижте колко кашона има вече. Лудницата е пълна, обаче нещата вече се реализират. Тони, какво имаш на челото? Какво пише? Стикерче. А, добре. Еми, Волтарк. Е, майко. Така, тук се нареждат нещата. Малко по малко. Лека по лека. Вижте сега тук какво става. Тук имаме един огромен екран или по-скоро нещо, на което ще проектираме. Тук имаме телевизори, сцена. Показах ви от другата страна картинките в Инстаграм. И май във видеото ви показах. Чакайте ви покажа и тук. Май, кой е това познател? Вижте тук. Та снимка между другото е много як. Та снимка ми е на личния профил в Facebook, ми е ковър фотото. Защото много дабваме. Его и прас тук и той дабва. Между другото, да, ако се чудите, прас ще излъчва от тук всичките неща. Подготвя се, настройва се някакви работи. Вижте V-Mix-а и другите лудници, които прас използва, за да направи тази мега луда продукция. Той ще може да пуска музиката и звука във всичките зали, които са тук, така че ще е много сцепено. Тук имаме още столове, естествено. Имаме зона, в която тук има някакви красоти, още не сме ги разлепили, обаче е много приятно и много красиво. Точно поради тази причина искам да ви покажа така да ви се включвам от време на време, даже така ще се простра на по-сто с идеята да се хлъзна малко назад и да ви кажа, че ще се включвам така от време на време, не съм сигурен колко още пъти, ама да видите за какво става въпрос в различните помещения и да усетите емоцията, докато цялото това нещо се строи. Ще пряко включване няколко часа след като започна подготовката, за да ви информирам кое как се е развил. Вижте го витачите. Витачи, какво става? Къде, какво правиш там? Що си толкова ниско? Ма вземи подсъкане някакъв PlayStation, въртле. Ще ни PlayStation зоната е готова и аз отивам да ви покажа. Ето е, вау. PlayStation зоната е топ кек майка. Имаме естествено и рейсинг зона. Вижте какво става тук. Ех, майко! Тук вече всичко е готово, машини. Даже вече са започнали разни двобои. Нещата се случват, обаче, вижте тук имаме за тези от вас, които имат нужда да имаме Red Bull. Благодарност на Red Bull за подкрепата. Естествено шефа на целия купон тук. Иване, виж, това е главният организатор тук, да, на цялото събитие. Това е парчеда на твоята котка. Надзирава ни цял ден. Да, да, абсолютно. Цял ден следи тук нещата. Машини, аз продължавам, за да ви информирам. Какво става тук? Как се случили нещата за няколко часа? Какво се е променило? Да ви покажа щандовете, да ви покажа... Вижте тук какво става. Много е интересно, много е готино. Момчетата носят тук стълби, не се издържа. Вижте, тук е парти плейса, тук са заредени на лоджите, тия неща, които светят между другото. Ще ги видите скоро в моя канал, ще направим ревю.
Тук има още сцепени купи. Красоти. Тук вижте на хама каква сцепени имаме. А тук искам да ви покажа какво се случва в магазина. Има нови тениски ли, братко мой? Естествено, машини, освен моите тениски, има всякакви други, които искате да си вземете. Ето тук утре идвате при Мери, тя е вашия човек. И си поисквате каквото си пожелаете. Вижте, тя е готова всичко да ви даде, разбирате ли? Само да имате желание. Продължаваме напред. Тук имаме елегантни неща. Тук вече нещата са все тъпнати. И дето си вика, мога да се седне, да се разцъка нещо. Утре ще играем с вас, други ден ще играем с вас тук. Ще се пръснем. Така. И ето ги машините. Тук вече уморени цял ден подреждат. Готови са за мега лудницата. Как е? Готови ли сте за лудницата? Е, това е. Пета точка си е наш вътрешен такъв вътрешен майкап. Еми стакли. Йо, как те, човек? Тук ще се цъка също. Абе, много е яко. Виждате как за няколко часа нещата се наместват. Тук вече между другото е много топло, ако трябва да съм честен, защото навънка, знаете, беше по-хладно. Тук, примерно, мога да повикаме някоя девойка. Вижте каква стъклена маса. Тук, ако някоя девойка легне, аз не мисля, че някой ще откаже. Някой ще има ли нещо против? Нали? Никой няма да има нищо против. Та маса. Машини, нещата са пълна лудница. Случват се да отидем да видим във VR какво става. Защото аз така или иначе по един или друг начин ви показвам тук супер сцепениите, но те не свършват. И понеже не свършват, вие трябва да дойдете да ги видите за какво става въпрос. Нали така? Така че, чакайте си. Излизаме от тук навънка и отиваме към VR-а майка, защото не сте издържали. Да видим тук какво се е случило. Има ли развитие тук някакво? Или всичко си стои както си е било? Я. Майко! Ще скачаме на въжение ли? Виждате ли? Аз ви казвам, че тук зеркалната реално започва да се тъпва. Вайвове, майвове, кикона потъва. Във виртуалната реалност не се издържа, майка. Вижте ги тук тия цензорчета. Много е готино между другото, защото тук се вижда от всякъде. Някой е така прави един кръг, даже го направи по-бавно. И вие виждате всичко, деца. Другите зали, виждате и главния организатор, нали? Пак споменавам, това е собственика на цялото това нещо. Трябва да има много голямо уважение към него. Тук имаме естествено още машини. Тук има два Oculus-а, на които вие ще се пръснете. И да, смисъл, аз нямам думи. Защото Gplay TV Gaming Weekend Бургас ще започне утре, майк! Машини, цял ден приготовление, благодарение на всичките машини, които са част от Gplay TV. И нещата са готови. Чакаме само вас утре. Искаме едно много бързо кръгче, защото днеска направих няколко обиколки тука. Пиксел е топ кек. Направих няколко обиколки тук днеска и просто е така финално минавам, за да видите всичко е готово, очакваме ви утре, т.е. днеска, защото вие ще видите този влог точно на деня на самото събитие. Ама много яка! Много яка! Та, както казах, готови сме вече, само става вие да дойдете, всичко е наредено, виждате всичките машини, всички тези хора отделиха от времето си, за да направят това нещо възможно, за да може вие да дойдете и да се забавлявате и да се изкефите. Спряхме тока вече тука, всичко е много тихо и спокойно, а ние сме готови да отидем да разпуснем малко, да починем и да се задълбаваме тежко в лудницата налечена Gplay TV Gaming Weekend в град Бургас. Така че ще включим сигурно някъде по-късно, за да заредим още енергия, но очаквам ви. Фората утре, т.е. днес, защото как вие ще гледате видеото днешния ден. Вижте колко е епично машини. Вижте, Моренце, Кевче, Лудница, Фората. Много съм хайпнат. Много съм хайпнат. Затова ви очаквам. За да се пръснем. Е, майко! Какво става, момчета? Какво става, машинки? Някаква асансьор ли сме? Много голям асансьор. Много е тясно тук, машини. Пристигнахме в хотела на края.
и отивам да влезна в стаята, защото не се издържаш, се напискава всеки момент. Къпеме. Мисля да взема едно души и аз да. Давай, седиме до вечера. Айде, седиме до вечера. 104-та, натам. 105-та. Сега ще видим, дигзавъра трябва да е тук. Я? 106-та, другата посока. Чакайте, чакайте. Хо-хо, оп! Тук сме. Ти, какво става? Виза, машини. Някаква армия идва тук. Престигаме. Но Things Army е тук. Вижте къде ще стоим с дигзала. Това помещение, какво е? Тук ще се крия ли аз? Тук наказаните ли ще? Там има Assassin's Creed, смисъл мога да излезеш и да видиш погледа. Има някаква тераса ли тук? Не, ама може да е последна тераса. Надявах се да имаме HDMI да си пуснем нещо. Имаме, е това, как се казваш. Само HDMI няма. Добре, уши, ние се оправяме тука и отиваме към някакво заведение после. И така, машини, намираме се в Бургас. Разходка тук, просто ми хареса тази уличка и реших да ви покажа къде се разхождаме. Напред са машините, не се виждат много добре, но отиваме към заведението, в къде ще хапнем, ще вечеряме. Аз трябва да съм честен, нещо много ми се доспа. Но трябва да се хапне, трябва да се грухти, защото утре ни предстои много голяма лудница. Може би ще се включи с някакви кадри от заведението, може би не, но като цяло след това сигурно ще затворя влогчето, така че, защото утре трябва да е много голямата лудница. Привет, машини, намираме се в някаква тежка бирария. Вижте какво става. Малко, 50 човек сме, вижте отзад е там. Вижте ли е тия работи? Това са огромните кегове с бира. Хапваме и се връщаме обратно, за да починеме, защото утре ще е голямата лудница. Най-вероятно ще се включа на връщане от това място, където хапваме. Машини, не знам дали ме виждате, защото лудницата е пълна. Намираме се на Кея в Бургас и е супер ветровито, вали с окрашица и е някаква пълна лудница, обаче ме ми е супер приятно, защото утре ще е G-Play TV Gaming Weekend в Бургас. Изобщо времето не може по никакъв начин да ни бутне, независимо къде отиваме, защото вие идвате и се забавлявате с нашите лудници и ние умираме от кеф машини. И аз вървам здраво напред, ако мога да ми следи телефона всеки момент, обаче аз трябва пряко да предам тази мега лудница. Вижте, не знам също, вижда се морето. Вижте тук какво става, братко мой. Това е някакво скандално вълнение. Аз един чувствам, че вече очилата ми са покрити, телите са с украшица, обаче влога продължава и влога ще продължи, докато не стигнем до края, машини. Така че има включване от края. Шини, нямам представа. Вижда ли се нещо? Чакайте, сега ще дойде тук на някаква местенца, на което си вижда нещо. Стигнаме до края на Кея. Вижте къде сме, вижте целия Бургас през нощта. Не съм сигурен колко е, колко добре се вижда, но вижте какво става. Фу, вижте морето, мале. Много е, много е зловещо. Морето през нощта, маши. Вижте колко е някакси. Представете ли си колко е студено и как ако паднеш, дете си вика, няма да знаеш дори на къде да тръгнеш. Вижте колко е сцепено. Стигнахме, стигнахме до тук. Искате ли да се качим вгоре? Вижте. Не се учи, искаме да се отзваме. Давай нагоре, давай, давай. Тръгваме нагоре. Тръгваме нагоре. Качваме се нагоре. Аз дори не знам къде се качваме. А то тук има някакви седалки ли? Това е адското. Какво пише тук? Панорама на юг ли бе? South View. Не, там има. Пристанището и фарът. Тук някой мога да даде пауза и да чете. Чакайте да ви. Тук какво става? Мале. Панорама на изток. Мале, ще ви вижте със сон. Много сцепил. Машини, добър вечер. Часа 1:30. Дигзавър спи като малка крава. Вали си е пуснал някакво стримче. Аз оправям влогчето. И да, просто иска да ви кажа, че беше един супер вълнуващ ден. Много съм уморен вече, но трябва да довърша това. Благодарност на между другото много за този мега сцепен лаптоп, защото без него нямаше да мога да направя това видео. Очаквам ви утре на G-Play TV Gaming Weekend. Нямам търпение. Ако всичко върви по план,
утре по същото време, по което пусна това видео, ще пусна видеото от настоящия ден. Надявам се, че ви е приятно, машини. Ако е така, може да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, и се видим скоро в следващия ден от Gplay TV Gaming Weekend. Майко!